Казвам се Мария Георгиева. От 2010-та получих дискова херния. Ходих при доста лекари, изписваха ми физиотерапия. След физиотерапията 2-3 седмици почувствах подобрение. След това пак почваха болките. При неврохирурзи съм ходила, които ми казваха, че не съм за оперативно лечение. И тук, края на март, попаднах при доктор Хайвазов, благодарение и при доктор Златев, и ми предложиха, и ми направиха на 25 април озонова интервенция, след което болките изчезнаха и аз проходих нормално, за което много благодаря на доктор Хайвазов, на доктор Златев. И се чувствам човек. Аз бях чувала за тая озонова интервенция, но дъщеря ме търси по компютрите къде да попадна и не открихме такова място. И тук, като дойдох съвсем случайно, доктор Хайвазов, нали, се консултира с доктор Златев, двамата, и ме предложиха, за което съм много благодарна, много големи благодарности, и препоръчвам на всички хора с проблеми с дискова херния да посетят кабинета на доктор Хайвазов, за да нямат тия проблеми.